завършват първи, втори и трети клас. Радост, че сте тук с нас. Надявам се да се насладите на тържеството, което сте подготвили децата и техните класни ръководители. Съдбата си ти поднови. Напред науката е слънце, което в душите ни грее. Напред народността не пада там, където знанието живее. Тъй солунските двама брата завяха нашите деди. О, минало незабравимо, о, пресвещени старини. Аз съм българче, силна майка мене е родила, с хубости блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, силна майка... Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче и расна в дни велики, славно време. Син съм на земя, прекрасен син съм на юнашко племе. Бяла спрелата каштурка, две лепи отпред, тука майчина милувка сети край напред, тука под лепите стари реве лоши град, тука с весели другари скачех и със смях, къщички радрите зад тикът и свига ми мил, и за царските палати не бих те смелил. За теб тръпката играй, мили ми са планините и на север
уста ми сладка дума, ще да бъде този кът, дето Дунав, Вардер, Струма и Марица си текат. Дар на небо ясно слънце, дар на очи свят живот, ще обичам аз от сърце тази земя и този народ. Представях си как ям не две купчинки, а цяла планина от палачинки. Уж гледал, бях как мама ги подмята, на първата се плюхна на земята. Подхвърлих още три, но те горките до лампата се лепнаха и трите. Разбудих спешно нашите с покана, сервирах ги закуска на тавана. Той имал син, който бил свикнал баща му всеки ден да му дава по една дребна монета за харчене. Но момчето все не било доволно. Струвало му се, че парите са малко и че другите имат повече. Понякога дори от тях хвърлило в реката дадената му монета. Един баща му казал: "Ей, сине, ти си вече голямо, време е да научи занаят, че да изкараш сам прехраната си." Оплашил се синът, каква работата, той нищо не умел. Намерил си работа при един зидар. Още от първия ден трябвало да неси боси краката. Вечерта се забърнал в мора и показал гордо на баща си дръбната монета, спечена на струд. "Добре, сине," казал бащата, "а сега иди и я фали в реката." Татко, как така ще е свърза? Нали цял ден работи за нея? Браво! Тогава я прибери. Отвърна бащата. Само като работиш ще научиш цената на изкараните с труд пари. Браво! Цялата полена е посипана с роса.
She's